От 15 до 17 февруари 2007 година в Международен панаир Пловдив, палата номер 7, се проведе петото международно финансово изложение «Банки, инвестиции и пари». Организатор на изложението бе акционерно дружество Е21, издатели на списание «Банки, инвестиции и пари» и на единствения в страната финансов алманах БИП. Преди официалното откриване, домакините на изложението и по-специално госпожа Лиляна Караджова и господин Димитър Немски от Е21 дадоха пресконференция за медиите, на която кратко и делово разясниха за целите на предстоящото изложение. След пресконференцията министърът на финансите Пламен Орешарски официално откри изложението и произнесе кратко приветствие. Около 15 години шепа ентусиастки се бяхме събрали, за да правим първия брой на списанието. Тогава имаше много ентусиазъм. Не предполагахме през какви перипети ще мине финансовия сектор. Говорихме за предстоящо бурно развитие на този сектор. То действително беше бурно и в двете посоки. За наша радост, колебанията останаха в миналото и поне от края на 90-те години финансовия сектор, в частност банковия, се развиват с едни динамични темпове, за да можем да направим обобщението, че днес банковата система, а и финансовата в цялост, е една от най-динамично развиващите се и сравнително най-подготвена за предизвикателствата, които стоят след 1 януари, след ефективното ни членство в общността. Успоредно с това, аз съм много щастлив, че инициативата от преди 15 години не замря, както доста други инициативи в годините на прехода, и днес се гордеем не само с писанието, а и с традиционно вече изложение под мотото на списанието. Затова ми позволете да пожелая успех и на тази годишното изложение, успех в дебатите на съпътстващата конференция и успех на всички вас. Благодаря ви. Изказвания направиха кмета на Пловдив доктор Иван Чомаков и главният изпълнителен директор на панаира господин Георги Гергов. Приветствие поднесе и Христос Кацанес, изпълнителен директор на генералния спонсор на събитието Обединена българска банка, председател на Гръцки бизнес съвет и член на управителния съвет на Асоциацията на търговските банки. Същия ден в Новотел Пловдив министърът на финансите на Република България официално откри международната конференция «Ролята на финансовите институции за успешното усвояване на структурните фондове на Европейския съюз, фактор за икономически растеж». Конференцията се проведе с подкрепата на Българска народна банка, Комисия за финансов надзор, Асоциация на управляващите дружества, Национално сдружение на общините в България, Асоциация на индустриалния капитал в България и Община Пловдив. Официалните лица госпожа Нина Радева, заместник министър на икономиката и енергетиката, негово превъзходителство Филип Беке, посланник на Белгия, и Жан-Марк Арну от Европейската инвестиционна банка участваха в делови обяд с представители на финансовия сектор и бизнеса с домакин списание «Банки, инвестиции и пари». Госпожа Радева запозна присъстващите с някои от предстоящите регулации, касаещи финансовия сектор по отношение защитата на потребителите на финансови услуги. Обядът премина в неформални разговори в приятната атмосфера на ресторант Бендида в Новотел Пловдив. На 15 февруари вечерта на тържествена церемония в Новотел Пловдив бяха връчени призовете за финансов продукт на годината на Международното финансово изложение «Банки, инвестиции и пари» 2007 в 8-те категории. Победителите бяха в категория депозитни продукти и влагонабиране Банка Пиреус България АД, в категория инвестиционни продукти Обединена българска банка АД, в категория кредитни продукти и финансиране Обединена българска банка АД, в категория финансови продукти за усвояване на еврофондове Булбанк, HVB банк Биохим и Хеброс банк, банки от Unicredit Group, в категория комбинирани финансови продукти Българска пощенска банка АД, в категория картови продукти и услуги ТБ Алианс България АД, в категория електронни финансови продукти СТС Финанс АД, в категория животозастрахователни и осигурителни продукти Задбулстрат Живот. Голямата награда спечели Европейски финансов център и програмата за МСП заедно в Европа на Булбанк, HVB банк Биохим и Хеброс банк, банки от Unicredit Group. Голямата награда за иновативност и качество на финансовите продукти получи Обединена българска банка АД. Вице-премиерът и министър на външните работи Ивайло Калфи връчи на кмета на Пловдив доктор Иван Чомаков специална грамота за успешно управление на общински инвестиционен проект, финансиран с облигационен заем. Заемът е пласиран от Райфайзен банк България АД.
Съвместно с Българска агенция за инвестиции за първи път на специална церемония бяха връчени призовите страна и инвеститор на 10 най-големи държави инвеститори, удостоени за реализирани инвестиционни проекти в България през периода 1992-2006 година и за принос в развитието на двустранните икономически отношения. Целта на организаторите бе да бъдат поощрени инициативите на вложителите в стопанството на страната, като се окаже признание към държавите, допринасящи с активността си чрез лица, фирми и институции за оживлението на българската икономика. Плакети и почетни грамоти получиха Негово превъзходителство Карл Диен, посланник на Австрия, Негово превъзходителство Филип Беке, посланник на Белгия, Юрай Мелиорис, ръководител на търговско-икономическата секция на посолството на Чехия, Бернт Гантер, ръководител на икономическия отдел на посолството на Германия, Нейно превъзходителство Данаи Магдалини Команако, посланник на Гърция, Ани Марис Папенс, първи секретар по икономическите въпроси на посолството на Холандия, Габор Сегеди, ръководител на икономическия отдел на посолството на Унгария, Пьедро Луиджи Гия, почетен консул на Италия в България, Таня Койчева, директор търговии и инвестиции в посолството на Великобритания и Джеймс Ригасио, търговски аташе в посолството на САЩ. На преминалата в приповдигната и приятелска атмосфера церемония по награждаванията присъстваха около 450 души, в това число министри и заместник-министри, кметове на десетки български общини, високопоставени представители на нашия и на чуждестранния делови, научен и финансов свят, на международни организации, на посланници на акредитирани у нас държави и десетки гости от дипломатическия корпус. На 16 февруари третият от общо 6 панела в програмата на изложението бе партньорството на банките и консултантите с бизнеса и общините при усвояване на структурните фондове на Европейския съюз. Петият панел от конференцията беше посветен на развитието на финансовите пазари в условията на европейска интеграция. Явор Русимов, началник отдел пазарни анализи в управление надзор над инвестиционната дейност в Комисията за финансов надзор, говори на тема промените в закона за ценните книжа, юридически и практически аспекти. В изложението със свои щандове участваха над 45 компании от банковия сектор: ОББ, Пощенска банка, Банка ДСК, Прокредит банк с мотото необикновените неща за обикновени хора, Банка Пиреус България, Първа инвестиционна банка. От застрахователния сектор личаха имената на Булстрат, СПАТ Армеец, Лев Инс. От осигурителния сектор СПАТ Алианс България. От инвестиционния сектор КД Investments и КД Securities АД, финансова група Капман. От обучението Висше училище по застраховане и финанси, Европейски колеж по икономика и управление, Зографа, съоръжения за реклама, технологиите, комуникациите, Вивател и други. Новост тази година беше участието на вносители на автомобили. Беше представен новият модел на Honda, което е естествено поради тясната им връзка с банките и лизинговите кампании. Присъствието на винопроизводители като Винарска изба Пълдин и Винарска изба Любимец на финансовото изложение не изненада никой, защото те отдавна познават изложението и имат интерес от контакти с финансовия сектор. Да си припомним, че първото финансово изложение се проведе едновременно с Винария през февруари 2003 година. По време на международното финансово изложение беше проведена томбола за посетителите на изложението. Наградите бяха осигурени от издателство Хермес, което честваше 15 години от създаването си. В последния ден на изложението беше връчена наградата за най-добре организиран щанд на база на проведената анкета сред посетителите. Победители в конкурса станаха КД Investments, задминали в последния ден на изложението до тогавашния водач Първа инвестиционна банка. Беше им връчен паметен плакет от петото международно финансово изложение Банки, инвестиции, пари. Третото място посетителите отредиха на Банка Пиреус България АД.